То ясно го пръскам. Ти кашляш. Ми кашлям, пръскам. Павка ще задавиш, май? Ти кашляш. Легло. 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 Значи, кой викаш? Майка си ни пръсках, не? Виж, имам дупка. Кой направи тази дупка? Сама. Иляш, ще паднеш от стола. Само... Ей, легло. Леглов. Легло. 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 Ами дали какво била за дух от мен PlayStation? Какво? Аз can go. Не, аз can go. Чекай, on go. И аз... Не, cheated. Добре, сега ще скарате ли? Какво ще правите?